уважаеми зрители! Днес екипът ни се намира в хасковското село Лозен. Пътувахме до тук, за да ви направим съпричастни с регионалния празник на подницата и хляба. Той се провежда за първи път в селото. Какво очакваме да видим тук? Правене на подници, традиционни печива, местни и постни ястия, приготвени в подници, пещи и сачове. Освен домакините от Народно читалище Просвета, село Лозен, община Любимец, в празника ще се включат и техни съмишленици и приятели от Сладун, Радовец, квартал Капитан Петко Войвода в град Свиленград и Злато поле. Аз мисля, че днес ще бъде много интересно и забавно. Останете с нас! Мила ми е, мамо, драга ми е, рускината, мамо, тънка снага, рускината, мамо, тънка снага, рускините, мамо, черни очи, къд запее руска на хорото, разиграва мало и голямо, разиграва мало и голямо, разиграва мойто клето сърце, думай, мамо, думай на очи ми, що да сторя, руска да си взема, що да сторя, руска да си взема, че ми руска лика и прилика. За първа година го правим празник по този начин. Аз доста години се чудих с моите колеги и приятели в читалището как подобаващо да отбележим Ирмин ден, защото проблема е, че подницата е отпаднала от битието. Нали? Това е доста трудоемко, да жена да седне да пече хляб в подница, няма как да стане. И се чудихме как да привлечем интереса на хората към този обичай, да се запознаят с него, защото в България единствено хората, които са професионално са насочени към тази област, са запознати с подниците и самия обичай. Масово обществото, нали, е непонятно, като чуят подница и се чудят за какво става въпрос. Тук в дворовите дали се пазят още, все още подници? Има запазени, да. Все още има запазени подници, стари. За съжаление, глинените връщници са кът. Няма запазени, понеже те са чупили по-късно, може би към средата на 19 век, навлизат металните връщници, които са ги заменили. И така, към днешна дата нямаме запазени образци на глинени връщници. Знае се, че изработката на глинените връщници също се е правило в деня на Ирмин ден, нали, на 1 май, но там вече се прави пък само от мъже. Но нямаме повече сведения за тази част от обичая. Кажете сега на нашите зрители, къде точно се намираме, къде провеждат този празник. Двора е голям, къщата е много стара, любопитна съм да науча повече за това място. Ами това е една от малкото запазени автентични къщи от началото на 20 век. 1913 година селото е опожарено от турците на два пъти, опожарено е изцяло до основи, останала е само църквата, задовете, защото е каменна. Та къщата е строена след този период, някъде 20-те години на 20 век. Запазена изцяло в автентичния си вид. Аз ползвам случая да благодаря и на собствениците, които ни я предоставят безвъзмездно, защото тя е частна собственост. Да кажем само, че е кирпичена. Да, къщата носи белезите на характерната селска къща, характерна за равнините, едноетажна, триделно е жилището, кирпичено, с зидовете са паянти, се казва. В кои години са били разпространени, се практикувала тази технология за строение на къщи с кирпич? Ами, за строение на този вид къщи практикувало се някъде до 40-те години. След това вече къщите се видоизменят, строят се на етаж и половина,
пак с кирпич, но вече визията на жилището е съвсем различно, вече се променя от селското по-към градско. Изнасят се жилищата към улиците, докато виждате, преди това жилището е било във вътрешната част на двора, тук съвсем до оградата, до пътя е било селско-стопанската постройка. Това е била уредбата на селската къща. Честит празник! Бихте ли ни се представили първо? Минка Иванова Димитрова от село Студена. Какво правите вие? В момента бутам масло. Може ли да ни разкажете как протича процеса, как се казва уреда, в който се бута маслото? Уреда е дървена бутилка и буталач. С буталача трябва да бутам. В бутилката изсипвам млякото, например 10 литра мляко, половината е водичка, 5 литра вода. Колко време трябва да се бута? Половин час. Половин час, след половин час е обутано готово. Колко масло излиза от 10 литра мляко? Колко масло? Значи от 10 литра килограми, 200 и 300. Нямало е къща да нямат такава бутилка. Но всички са гледали. Абсолютно. Кой овце, кози, крави, биволи. А сега в момента селата са обезлюдени. Останахме 2-3 семейства, в които се занимаваме с животновътство и земеделие. Ние с съпруга ми отглеждаме 200 биволи. И така, но просто държавата не ни подпомага въобще с нищо. Млякото не ни искат по тази наредба 3, която толкова много нашумя. За тия литри мляко далечен район сме. Няма кой да дойде да ни го изкупи. Не можахме да им представим пред разплащателна документи за реализация на млякото и никакви субсидии за жалост. Няма стимул. Как се гледа биволицата? Като кравата, като овцата ли? Ами да, като кравата на този принцип малко по... как да го кажа, животно. Не както кравата е по-друга. Не, че не е дружелюбна и биволицата, но свикнели с определен човек, с стопанина си, малко трудно се приобщава към друг човек да влезне. Нали, влизали са хора и така посещават на... като влезнат още и се обръщат и ги гледат някак си скептично. Нали? Живот и с характер. Да, животно с характер, точно. Но са дружелюбни много с нас, нямам проблеми. Кое мляко е най-полезно? От овцете, от биволиците, от кравите? Ами вижте, всяко мляко е полезно със своите качества, нали? Биволското казва, че е много силно за имунната система. Маслено е много. Сега за малки дечица, нали, не че не е препоръчително, в по-малък количество или да се разрежда с водичка. Но иначе състава му е превъзходен. Най-чистото мога да ви кажа. Черна биволица, да, черна биволица, бяло мляко. Овцата, каквото и да правиш, минава сега, нали, друго е стъргата, докато тук при доилния апарат просто чисто е, много чисто и бяло млякото на биволицата. Аз съм Виолета Георгиева Стефанова от село Райкова могила, читалищният секретар на Народно читалище Светлина 1927, село Райкова могила. И представям Катмери от Райкова могила по моята баба, както ги е правила. И аз така съм се научила от нея да ги правя. Каква е рецептата за вашата баба? Рецептата с мая. В маята се слага малко сол и захар и малко олио, за да може да се точи чистото. Вода и брашно. И се замесва, се прави на топчета и се точат. Се правят на такива квадрати. После се събира и така гличи. И отново се разтокват, за да стане облакът мира и се печат на сач. После се мажат с масло или мас и вече могат да се консумират. При какви случаи се прави този вид баница или как точно се водят? Катмир? Катмир. Това е катмир. Има и гюзимета, има и катмир. Да, за вечера, за обяд. Едно време са ходили по баира. Така казвам, в село Баира, на полето и там пак са правили за полето да ядат. За първа година участвам. Колежката от Сладудма покани да участвам. Но съм от Райкова могила, само аз. Бихте ли се представили как се казват и откъде сте? Мария Патишева съм от Сладун. За кой път участвате на този празник? Сега за първи път участвам. С какво се представяте?
С сладунски гюзлемички. Каква е рецептата и тайната за техния вкус? Те, брашънце, водичка, олио и солчичка. Само чисто, както едно време майка ми ги е правила. Замесваш тестото, правиш си топчетата и после почваш да оформяш. Ето, като разточа кората сега, ще видиш как го приготвям. Веднъж на един човек от нашото село му дошли гости. И жена му го питала, абе какво да сготва сега на тия гости? А той казал, ще сготвиш катмери и хляба вътре и манджата вътре. По-економично да има на хората. А ние по принцип си ги правим за закуска. Нали, баничка. Правим. Освен със сирене? Гюзлемичките стават с ишемик, ние му казваме, или извара. Или извара, а пък катмерите стават с сирени. Тие, дето са въртени. А тия пликчета стават с извара. И масълци, после като се изпечат на сача, намазват с масълци и така. Само на сач ли се пекат или може и във фурна? Не, във фурна не. Нали, както е. Автентичното е на сач. А иначе... Може ли да ми разкажете малко повече и за носиите? Интересна бродерия има. Аз специално не съм приготвила сукмана, защото по наше време вече бяха готови направени. Не съм приготвила. Ама знам, че се прави пазвата, ръкави се бродират. Ръкавите аз съм си ги бродирала. После се правят етия поли. Е това отдолу полите. Сърма, това се казва сърмата. Виждаш ли отдолу? Да. А, така. А тия джипли тук, дет са ги правили, майсторки са били. Не мога да ви кажа как са. Колко години е тази носия? О, аз съм я купила, значи, преди 30 години. Сигурно купих я от една жена. Не знам, тя пък я правила. Значи, тя беше 27-ми набор. Кога я го я правила? Като била млада жената. Да. Да. По нашия край са тия сукмани. Години, години, тежки усилни, кости редом до шли добре с теми дошли кусти саду мене пусти опусти. Сега вижте в момента как е. След 10 минутки ще го изсипя да го видите събрано вече напълно. А как се, когато стане готово маслото, как се съхранява за по-дълго време? Значи без сол във фризер за по-дълго време. И това е сега, а на времето как се го съхранява? Са ги слагали в гарнета. Гарнета запечатано здраво. Те са го изяждали, те са били много деца, нали, топъл хляб. Но нали в гарнета за съхранение за по-дълго време на хладничко в изба някаква маза. А това, което остава от избитото масло, суроватка, какво се прави? Бутиница. В нашия край е бутиница, в някои места е мътиница. Значи, ако не го изпият, го правят на извара. Това е обезмаслена извара, защото е извадено вече маслото. Следите си на 15 минутки, ви го показвам. Масло от колко мляко го избихте? Значи това е от 5 литра. По-малко количество. В такива условия просто нямаше възможност за повече.
Ето е така, като се подми с водичката и до 10 минути се втвърдява, пълня го и го оставам в фризера без сол за по-дълго време, ако е за лична консумация, нали, в хладилника. Това е маслото, истинското. Истинското, биволското, българското, традиционното, без ГМО-та. Аз съм от Радовец, от община Тополовград. Казвам се Михаил Георгиев Тончев и съм ръководител на една, не на една, а коледарската група от Радовец. Днес съм тук с групата жени от фолклорната група на Радовец, които на този празник готвят. Представят как е, се е правило на времето, като мерите. Два пъти точен е, така се казва. Те ни разказаха общо взето за това тяхно действие, попяха ни. На мен си иска вие да ни разкажете за вашата група и за този интересен костюм. Виждам, че има огледала по него. Да. Ами нашата група съществува от 2012 година есента. Тогава създадвам групата за това, защото исках просто да спазя традицията, която се води в нашето семейство. Имам снимки, където баща ми е сниман като коледарен. Аз съм пял на Коледа като малък и сега продължавам. Синът ми е пял. Сега съм мъчен внучето да вземем към групата, но още много е срамежливо. Но все пак, като минат малко години, като порасне, ще дойде и той. При нас ние се стремим почти всичко по нас, което обличаме коледарско, да бъде оригинално. Имаме оригинални потури, които са носили нашите дядовци и бащи, елеците, салтамарките, поясите. Всичко, което обличаме, се стараем да бъде оригинално. Разбира се, имаше периоди, когато селяните, без да осъзнават какво богатство държат в раклите и в шкафовете си, разпродадоха много от това ценно нещо, което се съхраняваха те. И сега трудно се намира такава носия, но все пак, когато търси човек, намира. Специално нашата униформа, нашата коледарска група и пеене се отличава не само с мелодичните песни, но и с униформата и по-точно огледалата, които са на униформата. Доколкото аз знам, не съм виждал другаде коледари да са окичени с огледала. А смисъла, който носят огледалата, е такъв, че коледарите на времето са били 18, 19, 20 годишни момчета, млади момчета, които коледуват, и огледалото се явява нещо като символ на всичко добро, което носят коледарите със себе си. С пожеланията, които отправят към членовете на семейството, където коледуват. Огледалото е един символ на слънцето. Като го погледнете, то наистина прилича на слънце. А коледуването става от 20 на 24 декември. А от тогава започва да нараства деня. Хората започват да се радват на преобладаването на деня, да се радват на слънцето и да очакват хубавите пролетни месеци. Друго едно поверие, както казах, коледарите са били млади момчета тогава, ергени. И другото поверие, което преди няколко минути ви подсегатнах тук, е, че когато една мома се гледа в огледалото на коледарена, тя остава за вечно, вечно пленена от него. Как? От към сърцето, от лявата страна. От към сърцето, но по принцип коледарите са малко като жените и те така обичат да се украсяват и понякога се слагат и по две огледала. Но по принцип се носили по едно. Другото, което отличава нашата група от другите коледарски групи, тук ни го носим, това са железните бастуни. Никоя друга група не ходи с железни бастуни. Железният бастун е традиция и аз където и да ходим, по каквито фестивали да ходим, винаги нося снимката на моя баща като коледарен, където там личи ясно, че те са с железни бастуни. Защото на много фестивали казват, никъде не сме виждали коледари с железни бастуни. Каква е символиката? Ами, за гегите и за сопите дървените, които носят другите коледарски групи, съм чувал да се казва, че
Дървото е здравата връзка на човека с земята. Ако дървото е здравата връзка на човека с земята, какво да говорим за желязото? Та в този смисъл това мога да ви отговоря. За още по-силната връзка на човека с земята, която го е създала. Ирмин ден е един отличителен обичай, който характеризира и показва елемент от богатото културно наследство, нематериалното културно наследство на селището. Това е отличителен елемент на локалната общност прямо съседните села и вече и в страната. Само вие правите по този начин Ирмин ден? Ами в Лозен обичаите са хранени изцяло в автентичния си вариант. И това е провокирано от по-късното навлизане на новите съдове в бита на Лозенца до третото десетилетие на 20 век. Обичаят е бил жив и е битувал в селото. Практикувал се повсеместно, всяка къща. Нека да обясним в какво се състои самия обичай. Ами, жените стават рано, това е чисто женски празник. Само през този ден, на 1 май, на Ирмин ден, е позволено жените да се държат непристойно и разкрепостено. Жените стават рано, събират се в нечий двор, отиват за глина, за пръст, казано по-лозенски, от три места задължително от хумата, бялата пръст и червената пръст, като са вярвали, че взимайки пръст от три места, плодниците, самите съдове ще станат много здрави, като железни, както казват възрастните жени. Донасят пръста, изсипват я на куп, запарват я с вряла вода и се пее една обредна песен Ирмин Лия Гидия, докато пръста кабаряса, след което всички жени боси нагазват в калта. Навлизат само жени в фертилна възраст, които все още имат желанието да раждат. Било е строго забранено младите момичета, момите и възрастните жени да нагазват в глината. Защо? Ами, самия акт на умесването на глината, нали, жените, които са с заголени крака, се е вярвал, че те предават своята плодовитост на самия съд, който ще се направи от тази глина. Нали, знаем, подницата е съд, в който се пече хляб. Хляба е свещен за българската трапеза и жените очакват този съд да изхранва семейството през цялата година. Вие сте сред живите човешки съкровища, нали така? Ами да, през 2010 и 2014 година спечелихме областната номинация на живи човешки съкровища за Хасковска област. Точно с този обичай ли? Да, точно с този обичай. Какво друго е характерно за Ирмин ден? Да, други вярвания имате ли тук, които битуват? Ами, Ирмин ден, това е ден наситен с обредни практики. Самият обичай, то не може да се нарече и само обичай, защото представлява комплекс от обредни практики. Нали? Вземането на пръст, по време на копаенето на глината, женица задължително събират билки за женски болести, задължително събере лепка, която слагат на главите и на кръста, за да не ги боли през цялата година. Вярва се, че жените нагазвайки в калта ще бъдат предпазени от охапване на змия през цялата година. Това са някои по-важните елементи от обичая, свързани с вярата. Освен този обичай, тук пазите и носиите, които също са много ценни. От кога датират те? Видяхме жените от село Лозен, бяха облечени в такива носи. Да. Ами, това е сукманената носия, одрински черен сукман. Тези образци, които видяхте днес с машинната бродерия, са малко от по-късния период, началото на 20 век. Бяха повечето жени захутени с работни престилки хути. Памучни. По принцип празничната носия е с доста по-изпъстрена бродерия. Булки, знаете, че днеска е един ден. Вие станахте сутринта рано, отидахте за пръст, накопахте пръст от три места. От бялата пръст, от хумата, от червената пръст. Ето тук я изсипахте и ще започнем да правим подвести. Най-напред искам да направите едно кладене. Нека е бабо, нека е. Сгряваме топла водичка, сложи булка, Марийка, сложи топла водичка. Булка, Ленко,
Сложи ти малко сламичка, да стана по-ми сте здрави, като железо. Трябва да си ги нападя турим. А сега ще покрием тая пръста, се тая постила, да може да се запари и да кабаряса. През това време да изпеем една песня, тази Ерминлита, нали вилска Ерминли. Всяка година се пеем на този празник, да изпеем пак. Нека я бабо. Дед ма дади ма мома, на Ермилия дидия, че той мамо не знае, ни то делник, ни празник. Вчера беше неделя, той мама му проводил, на него жертва да жена, я сама му наведах, да слънцето изгрява, и сама му изправих, да слънцето захуда, и Ермелия дохуда, снова торба без пита, бялова кърче без фасуль, шарена стомна без вода, нима пита мамома, гладна ли си, жадна ли си, найма пита мамома, колко снопа на жена, мене се ядом наяди, че си сърпа завъртих, че му главата отрязах, че си го мамо засърнах, през два, през три синора, че си го мамо прекради, желвена кора, кандилка, зелен гуштер, свещица, зайче, дронки, тамянец. Чакай да видим това пръста. Ма тя се запарила, кабарясала. Да почнем да мачкаме. Само че на един ден мачкат само вълките и красите ще няма да мачка. И който мачка, раз на един ден, го хапят змиите. Мачкайте булки, ако трябва още удичка да сложим, сламичка. Кажем малко, малко сламичка било. Сламичка, добре. На този ден, фирмен ден наска, вече босики ходим. Времето са стопли, ще ходим боси. Ако е готова, сега, Краси, можеш ли ти да се включиш, чино и ти, да направим една подница. Най-напред правете топки. Смесвайте ги хубаво и давайте на булка Дима, тя е най-услие, прави най-хубави булки. Thank you.
Първи конници са правили хляба на връшника, простята на жарта и отгоре връшника. Много трябва да се насянка, да изсъхна. Горе долу един месец трябва да съхне, за да стане хубаво. Към читалището функционира групата за автентичен фолклор. Какви участия имате? От кога е създадена? Ами групата е създадена някъде през средата на 60-те години, доколкото имам информация. Загубена е летописната книга на читалището, което не пречи да конкретизираме, нали, дата. Ежегодно се стремим да покажем обичай поне на два национални фестивала. В страната нямаме възможност да излезем в чужбина, а и в чужбина фестивалите са насочени към песенното и танцовото изкуство. Няма как с обичая, за съжаление, и няма и финансовата възможност. Благодаря ви за това интервю. Виждам, че са нямали затруднения в мотивацията на хората, които да участват. Имате и гости тук. Хубав празник ви желая. Благодаря. И нека да се превърне в традиция. Имате ли такова намерение? Да, това е нашето намерение, да се превърне празника в ежегоден, като за до година си поставяме целта и гостите да бъдат с дрес-код, всички да бъдем с автентични носии. Питите вече са умесени, подниците са направени. Каква е процедурата до готовия продукт? Така, обутах млякото, изкарах маслото, а снощи подниците са замесени. Подниците, значи имаме с пшенично бяло брашно, три вида. Слимец и нахутен хляб. Нахутено брашно, нали, за нахутена подница. Това нещо се приготвя с квас. Кваса се натопява от вечерта с малко брашно и вода. На следващия ден, рано сутринта, се замесват, оставя се да втасат и сега ще видите как го слагаме тестото в подницата. Отгоре се слага връшник, върху връшника жар и за около половин час са готови. По колко хляба на ден така подници, по колко хляба се пекат? 20-30 на ден може, спокойно. А в пеща, какво се да ни кажете там, сега се опалва? Пеща е абсолютно по същия начин. Пеща първо се опалва, дърпа се жарта и за да се разбере дали е опалено добре, това е много важно, се хвърли брашно. Брашното като го хвърлиш трябва да почервени и така да стане на червенко, леко червено-розо. Значи пеща е опален, добре, пеща е опалена, готова, слага се на дървена лопата, бутащавите, затваряш, на 15-та минута се отваря. Виждаш я, ако е порозовяла, оставаш при отворен капак. Ако не е порозовяла коричката отгоре, затваряш капака. За 40 минути са опечени хлябовите, 4-5 тави наведнъж. Би ли се представила как се казваш и да ни разкажеш съдбата на това злочесто агне? Ами, Надя Щегрова, читалищен секретар на Народно читалище Изгрев, село Сладун. Независимо, че днес е Ирмин ден, но в неделя е Гергьов ден. А на Гергьов ден се прави пекано агне. Ние в Сладун сме си запазили обичая във всяка къща на Гергьов ден да се коли агне. Почти във всяка къща има такава едно времешна фурна. А моя мъж е един от най-добрите майстори на сладунското, на гергьовското пекано агне. И затова, понеже агнето изисква 4 часа да се пече във фурната, затова решихме да го приготвим в Сладун. А в Сладун, нали, защото тук ще печем хлябове и няма да има време, нали, агнето да се опече. Значи, след като се заколи агнето и се изчистят дреболиите, се обърнат, слагат се да се попарят. След това се нарязва пресен лук, гьозо, червено пиперче и ориз, с който се пълни агнето.
А след малко, като го отвориме, ще видите пълнежа, свива се агнето в тавата, завива се с блуто, слага се водичка, опалва се фурната, около 2-3 часа трябва да гори, за да се хубаво да побелеят тухлите на фурната, хвърля се, запечатва се и след 4 часа е готово. Всичко това с нощи го приготвихме, към 9 часа го хвърлихме, тази сутрин го изкарахме, готово опекано, дано да е вкусно, всички да си хапнат за здраве, Свети Георги да помага на всичките. А с какво се прокарва това агнешко месо? О, ми с всичко върви. А, кой на каквото е любител, и с ракийка, и с винце. Знаете, на Георгиовден, като се събере семейството, слагаме тавата по средата на масата и даже децата нямат търпение и с ръчичките си кусат от месото. Във вашето село отглеждат ли се масово животни, овцевъдството? Преди години, да. Имаше във всяка къща овце и кози, но вече населението застаря и бабите просто нямат физическата възможност да се занимават. И много рядко вече в село да има агнята и овце, но независимо, че няма, пак казвам, никой не пропуска да си купи и да си почетем празника. А преди как е било? Колко глави е имало животни във вашето село? Много в къща имаше, аз си спомням до преди 2-3 години по 5-6 агнята, по 5-6 козички, нали? Но пак казвам, ние останахме около 100 човека в селото и няма, те са над 70-80 години жителите. А какъв основният поминък на хората? Основният поминък е земеделието. Имаме щастието, нашата земеделска кооперация, която се обработва земята на населението, да е функционираща, и това е основният поминък. Какво отглеждате като насъждение? Ичемик и слънчоглед, да. А жените, хората си гледат, предполагам, в дворовете? Да, дворовете, всякой си има дворче, доматки, краставички. Сега в момента почва зеленчуковия сезон, всякой си засажда градинките и така. Живота на село е доста по-простичък, нали, отколкото в града. Да. И пълноценен. Абсолютно, да. Тази храна, която има на село, поне лично мое мнение, нали, не можеш да си я купиш от магазина. Да. Какво е за вас хляба като българка? Ами казват, че хляба е най... Как да го кажа? От Бога ни е даден. И то е основната част от нашата трапеза. Аз лично съм замесвала част от хлябовите от моята свекърва. Тя ме научи, аз млада се ожених. Тя винаги наричаше, нали, когато замесваше хляба, си казваше думички ми. Всякой му идва отвътре, нали, какво да каже, да си нарече някакво желание за здраве, нали. И аз така, като ги замесвах, вчера си нареках да съм здрава, аз и моето семейство. И т.е. ако стане хубав хляба, нали, значи желанието ще се сбъдне. Така, това съм го запомнила и си го правя. Събитията и хората, които заснехме тук на регионалния празник на подницата и хляба на Ирмин ден в Лозен, са толкова много и толкова интересни, че няма как да ги съберем в едно издание на фолклорна трапеза. Но ви обещавам, уважаеми приятели, че следващия път ще видите всичко, което заснеха камерите ни тук. Сега продължаваме от студиото ни в Велико Търново с рубриката «Етнонаходка». Връщаме се след малко. Седми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието «Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018» ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал «Еврофолк Черно море».
14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Преминаваме към втората част от днешната ни среща. От село Лозен ви пренасяме в Велико Търново. С опциите на телевизионните технологии всичко е възможно. За да ви направим съпричастни и към ежегодното провеждане в Болярския град на Международно туристическо изложение «Културен туризъм». Тази година беше неговото 15-то издание. Изложителите бяха общини, посолства, сдружения, издателства, читалища и различни други културни институции. Екипът ни беше на място в Двореца на културата и спорта Васил Левски, за да заснеме за вас едни от най-интересните щандове. Най-напред се спряхме на щанда на община Сливен. Ето с какво ни привлече той. Здравейте, бихте ли се представили как се казвате, откъде сте, какво представяте на днешното изложение? Здравейте, казвам се Майя Иванова, ръководител на Крепост Туида в град Сливен. Днес с част от моят екип, с представител също и на Регионален исторически музей и Драко, представяме така богатата история, културен живот, традиции и Сливен изобщо като дестинация. Днес сме тук, да видите колко е пъстър градът под сините камъни. Много интересни неща виждаме на вашия щанд, но това, което ми улови окото, са две книжки «Вълнени приказки», «Изпредени и стакани от бабата на баба ми» и «Чудните килими от Котленско» и отделно «Пътешествието на вълнената нишка». Това са наистина много така етнонаходки. Да ни разкажете малко повече за тях и за това, което съдържат. Тези книжки наистина са много интересни, доста са популярни сред сливенските деца. Те са плод на труда на една фондация в Сливен и Обществен дарителски фонд. Поеха това начинание да покажат традициите в Сливенския край, чрез детски книжки, чрез легенди, чрез приказки, чрез книжки за отцветяване. Изключително интересна, ще ви я покажа след малко, сборна книжка за отцветяване с 24 носи от Сливенския край, от всички села в Сливенско. Има същата книжка, която представя хайдушки дрехи, също за отцветяване, много интересни игри. Котленските килими също, децата се научават как да разпознават котленския килим, какви цветове могат да се отцветяват. Така един добър подход да накараме децата отново да се върнат и да харесват, и да познават, и да си спомнят традициите. Случва ли се? Изключително много. И на крепостта, и тази кампания за носиите, за пътя на вълнената нишка са доста популярни сред сливенските деца и не само. Нашият обект, Крепостоида, Драко също е оттам, може да се похвалим, че няма сливенско дете, което да не е идвало и да не иска да идва и да идва отново и отново на крепостта, защото при нас караме историята да оживява. С Драко, с различни оръжия, демонстрации, възстановки на бита от ранното средновековие. Какво предстои скоро да се случи във вашия град? Първото по-голямо събитие, което предстои, е през май месец, в датите от 11 до 13 май, когато на крепостта ще има един такъв фестивал, който се казва изключително насочен към традициите, обичаите от Сливенския край. Фестивалът се казва «Потомци на сливенски войводи» и е насочен предимно към детската аудитория.
ще правят хайдушки, чети, ще се клетви, ще се правят, ще им се показват как са се тренирали, как са се обучавали, какви игри са пък са играли, например Хаджи Димитър и всички тези имена. Какво е било ежедневието им преди да станат, преди да направят своите подвизи. Изключително интересен. Това е нещо ново, което за първи път ще се направи в нашия град и в нашия обект. Следващото, което предстои, е за Денят на музеите. Ето този рок спектакъл на група Епизод. Един подарък за града и за гостите на града. Аспарух и битката за Онгала се казва рок театъра и ще бъде наистина едно интересно събитие. Премиерата му е на 4 май в София и на 18 май са при нас. Вход свободен, заповядат всички да посрещнем заедно празника на музеите. Нашият официален събор на край Постоида е през месец октомври по повод празника на града. Правим средновековен събор. Помни славата се казва вече ежегодно. Четвърта поредна година ще го провеждаме и е в датите между 20 и 21 октомври. Реконструктори от цялата страна, над 150 участника се събират, за да оживее средновековието отново в Сливен. Кой ви помагал, освен че работите с училищата, кои други институции ви подават ръка, за да се случва всичко това? Първо, ние сме изцяло така подчинени и сме структура на община Сливен. Изцяло, абсолютно всичките ни дейности са подпомагани, финансирани от община Сливен и обектът самия се поддържа от община Сливен. Рамките на крепостта се основа е клуб за традиционни военни изкуства, които ни помагат. Има консултанти, които ни помагат за всички тези възстановки на облекла, на обученията ни в традиционни военни изкуства, в различните занаяти, пластим, вълната, чем, на кори готвим средновековни рецепти и това всичко се случва благодарение на консултант, с който основахме клуб за средновековни военни изкуства Ратина при крепост Стоида. Ще бъде много интересно, ако ни поканите да заснемеме как приготвяте средновековна кухня за предаването в фолклорна трапеза. Заповядайте. Първо заповядайте да видите възрожденската ни кухня, възрожденската кухня на Сливен. Май месец, в датите 11 и 13 май, ще си представят сливенски гювечи и различни други гозби от средновековието, възраждането, а през месец октомври заповядайте да видите средновековната ни история. След толкова много интересни срещи днес, сега е време да се разделим, приятели. Гледайте фолклорна трапеза следващата седмица, когато ще излъчим втората част от заснетия материал в село Лозен и отново ще ви поканим на туристическото изложение във Велико Търново. Разделяме се с едно хубаво танцово изпълнение от сцената на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария. До среща след 7 дни, приятели!